Протестът ще бъде подкрепен от русенската колегия на общопрактикуващите лекари, но представители на съсловието няма да има на протеста, каза председателят на структурата доктор Орлин Кожухаров. Лекарите имат няколко основни искания. Основното е потребителската такса да се заплаща в пълния размер за всички пациенти, независимо от възрастта им. В момента от такси са освободени децата до 18 годишна възраст. Пенсионерите плащат 1 лев, а работещите пълния размер на таксата в размер на 2 лева и 90 стотинки. Медиците искат сумата да бъде отпусната от държавата, а не да се заплаща от болните деца и пенсионери. Те искат още отпадане на това да бъдат на разположение на пациентите си 24 часа. Искат намаление на административните им дейности тъй като те оказват негативно влияние върху обслужването на болните. Освен това, медиците настояват за законодателна промяна за отпадане на отчетите с описите на касовите бележки, които са длъжни да издават.